Директно минаваме към науката. Да. Какъв е напредъкът по изграждането на центровете за върхови постижения, за компетентност и какви са възможностите, които предлагат за сътрудничество с бизнеса? Това са само част от темите, които бяха дискутирани на регионалната среща от наука към иновации в Габрово. Форумът беше организиран от Изпълнителната агенция Програма за образование, която е управляващ орган на оперативна програма Наука и образование за интелигентен растеж. Вижте още. Оперативна програма «Наука и образование за интелигентен растеж». Работим за развитието на образованието в България. Срещата е продължение на инициативата от миналата година за стимулиране на контактите и изграждането на партньорства между центровете за върхови постижения и за компетентност и бизнеса. Центровете за върхови постижения и за компетентност бяха изградени с цел да се развие научно-изследователската инфраструктура в страната. Така че с тези 430 милиона, които бяха отделени от оперативната програма «Наука и образование за интелигентен растеж», успяхме да изградим тези центрове в различни области на интелигентната специализация на страната. Очакваме те да допринесат за значително увеличаване на научната продукция, на по-качествени научни публикации от страната, но също така и за приложни изследвания, насочени към бизнеса, към проблеми на общините, изобщо на гражданите и в края на краища за подобряване на живота в страната. Сред бенефициентите по оперативна програма «Наука и образование за интелигентен растеж» е Техническият университет в Габрово, където преди повече от две години отвори врати технологичен парк. Изключително благодарни сме за това, че с оперативната програма «Наука и образование за интелигентен растеж» ние успяхме с помощта на 4 проекта да реализираме първия извънстоличен технологичен парк. Ние сме центровете, в които имаме най-много асоциирани партньори от бизнес. Голяма част от тези партньори се включиха в работата на технологичния парк с търсене на съвместни научно-изследователски разработки, извършваме услуги на бизнеса. Понякога уникалната ни техника е незаменим партньор на този бизнес и смятам, че това беше нещо изключително полезно. Един от бизнес-партньорите на Габровския технически университет е компания за производство на санитарна керамика и арматура. С технопарка, след създаването му, нашите отношения се задълбочиха и работим главно в две направления – научна и образователна дейност, като от към научната дейност се възползваме от възможността. Технопарка ни предлага лаборатории, експерти, правят се специални изследвания, анализи на наши материали, прецизни измервания и използваме експертните мнения и решения на специалистите в технопарк. Центърът по растителна системна биология и биотехнология в Пловдив работи по проект по оперативната програма «Наука и образование за интелигентен растеж» от 2019 година. Основната цел на финансирането е да подпомогне научната инфраструктура на центъра, развитието на човешкия потенциал и осъществяването на конкретни научни изследвания. Нещата, които правим, са идентифициране на гени, които са отговорни за развитието на растенията и реакцията им към околната среда, откриване на метаболити и тяхното растителни метаболити и тяхното производство, метаболити, които имат приложение в фармацията, в медицината, също така производство на нови сортове културни растения с ценни качества, създаване на технологии, които повишават добивите на зеленчуковите растения. С финансовата подкрепа на оперативната програма «Наука и образование за интелигентен растеж» се осъществява и проект за персонализирана медицина. Партньори по него са Пловдивския университет Паисий Хилендарски, Медицинския университет в Пловдив и Столичния институт по минералогия и кристалография към БАН. Ние имаме основна цел да изградим инфраструктура, която да се занимава с научни изследвания и прилагане на персонализирана медицина. В две части може да се каже, че е научната програма. В едната част е чисто медицинска, там където всъщност колегите от Медицинският университет изградиха 6 лаборатории, които са в областта на персонализираната медицина от лекарствени препарати до конкретни диагностични изследвания. Другата
част, голяма част е в Пловдивския университет Паисий Хилендарски, където всъщност ние се опитваме да внедрим модерните биотехнологии, които са свързани с производството на различни фармацевтични продукти. Шесте центъра за върхови постижения и 10-те центъра за компетентност, изградени по оперативната програма «Наука и образование за интелигентен растеж», са гръбнака на научно-изследователската инфраструктура в България. Те ще бъдат подкрепени и през новия програмен период 2021-2027 година по програмата за научни изследвания, иновации и дигитализация за интелигентна трансформация с фокус върху научните изследвания и сътрудничеството с индустрията и бизнеса. Предвиденото финансиране е в размер на 277 милиона лева. Оперативна програма «Наука и образование за интелигентен растеж». Работим за развитието на образованието в България.